Ще цъкаме на Skyward. Кажи, че забрави да пуснеш клипа, бе. Допреди малко забрах да пусна клипа. Да се приказвам. Така. Къде би трябвало да има... Стой тук, Даниил се разцъква на една нова игра. Clash Royale. И чага. Така. Взимам купчетата. Ще тръгвам към мидъла. О, ма ти вече има хора на мидъла. Са толкова си малък ти. Кое? Виж колко ти много малко. Ми да. Съм ти го правиш. Ау, че пък. Уоу! Ай, те вече тук хакерчета. Беги! Нищо няма. Толкова много хора има. Братвата. Супер много хора има тук. Ганта. То сме с мен. Кил! Смърт! Махайте са. Те се махнаха от мидъла. Спя да махкат. Ще прицакаме, ей, бро. Да. То сме вече само победи. Не каза. Може ли? Austin Monica Moon. Austin Monica Moon. Няма да се разкон заради един дебил. Оле, то сме уби. Съм Сайран Меч. Пак ми бъгва и не ме взима хилт. А пък аз съм Сайран Меч. Убих ли го, бе? Ага, той се телепортира. Аз имам по-хубава броня. Аз го убих. Ти уби Стив. Безписаме ти уби Стив. Да, бе! Даре ти го. Аре да се зареждат тия честове, че няма нищо по честовете. Те хората ги обраха. Няма нищо в честовете. Гиганта! Бима на една звезда тос. Всичкото. Има ли нещо тук? Всичко обрано. Би го ясно една звезда. Тук Даниел си разцъква на Clash Royale, новата игра. Тук не може да се енчам. Само за кръста си. Аре, зареждай честовете. Или аз съм единствения. О, брадичка. Ма не, аз брада не искам. То ли почва, бе? И вече ми се хабят меч. Аз те знам номерата. Айде, че някой да не ми дойде. То май няма хора, я. Shadow. О! Един срещу един. Къде ли е този? Аз ще бия в този Skyward! Нещо стана, но нищо. Хайде, ние ще цъкаме пак на Skyward. О, Даниеле, маличкото. Я колко стана клипа? 4 минути и 50 секунди има време. Те ще бият. А, не. Зараво.
оле майко, най-дългата битка. О, почна. Какво? What? Гадния мап. Така да има килни. Ще напиша kill me. О, Тия неща ще ги взема, айде. Оле майко, аз вече се бия с по-силно, нали? Да, колкото по-напреднеш с по-силни. Оле майко, тук вече трябва да си почна да се апдейтвам. Честно мене. Виж, аз той май наистина е жена. Аз мислех, че е Джастин Бибър. Тук ти тук, виж, на четвърто по-нагоре. Мой да го апдейтваш. Виж и тук. Добре. Мой да се апдейтваш сега арчерите. Мой, че шибано нямам лък, брат. Оле, тук апдейтнах всичко. Ага. Ще килней. Да, бе, тъс. Гледай го, то се кафе нуб. Умря. Не. Да, умрях. Ей, чиганяр. Kill you. Сега да изпробвам това. Я пак ли ми бъгнат? Да. Защото много се шипа на моби. Кей, бе, сега. Не мога да им пратя отзив. Какво? Какво е той? Да, бе, вещицата убих. Кой той? Епа. То си има драконите. Бе, побързо, бе. Survival Games. Вместо с Skywars. То е си гиганта. Не мога той докато ми заради. Чакаш, бе. Ана баш, що тук се ми побуди вече. То вече се ми побуди. Сега ще пуснеш... Аре, аз... Кога пусна? Не знам, пускай бомбите. Пускай бомбардирвача. На втори левел. Тук ми убиха още един дракон. Майка му. Сега си псувал. Сега само стои майка му. Да, бе. Любима на звезда. Таразгащия е момче. Тук вече съм напешно. Как пусна вещицата? На мен аз нямам оръжия. Ле, тук всичко върху ти. Бима. Ох, меч. Бима. Той е много Този ще ме слаб. би. Ятес. Този бил много силен. Ого, много был е. Така си апдейтвам. Слабаци. Само знаят да не вярвам. Рай. Не, на втори лево вече ми и той. Ще ми бягаш ли, бе? То си имам меч вече. О, няма го следвам.
стрелците на кой левел сте? На май трето. Или четвърто. Моите са на четвърто. Да, бе. Да. Моите са на четвърто. Как му събират диаманти? Убих един. Как му събира диаманти? Кажи ми. Кажи ми как може да събира диаманти. Не да знам. О, ти ми на трети левел. Виж, дадох си кристалчета и виж кой ми на трети левел. Виж го е, виж го е! Виж го е, виж го е! Давай. Мазник! Мазник долен. Самаха? Може да продължа? Що трябва да ям? Това след дали ма следва. Умли огненото да стреля ми на трети левел. Браво. Фул айрон! Нападай! Не! Тепи му някой! Не! Аз нападам пак. Сега да мога го бия тос. А, не, двама на мен! Двама, единия с фул айрон сет. С фул айрон сет, аз пак пул. Какво ти иска ми? Ай, малката. Тук се избиват. Един друг. Тук мен избиват. Това си. Мими, какво? Оле, ето с фул айрон сета идва тук. В мелето. Що? Що че чистим? Ти нищо не чистим. Добре. Как? Оле, то пак има вещицата. О, убих го! Абе, стига, бе, какви са тези силни вече? Дед мач стана. Бързо проверяй в честовете, вече са напълнени честовете. Да, бе. Да. Не се ги... Давай. О! О! Взимай. Ти не знаеш ли? Да, аз разбрах, защо не знаеш, защото, нали, не играеш много Майнкрафт. Играеш. Оле, ти на трети левел много силно. Няма да я вдигна на майка ми, защото най-неподходящия момент звъни. То винаги. Си изваря меча. В момента ти ми звъни в най-неподходящия, но извън му сдигам, защото знаеш моя баща. Нали? Да се захапна. То с даймонд меч! Да, бе. Да! Преживял съм го. Спокойно, преживял съм го. Дед мача започна! Да ти бълна. Виж. Аре, бе! Защо на мен? I believe like a flying. Не знаеш да ме победи тос. Стига с тая Clash Royale, бе, за толкова са такива. 10, 9, 8, 7, бима. Стига, бе. А мен ме убиват. То ми бъгна и ме убиха. Честно. Ами, хора, това ще бъде от този клип и до скоро.